Здравейте! Вие сте с канала Астро и Таро с Ади и днес ще направя прогноза, която е разделена за мъже и за жени. Отдавна не съм правила такъв тип видео, като тук ще разгледам вашата енергия и това, което ви очаква до края на месец юли 2024 година. Припомням, че може да си изгледате вашата месечна прогноза, съответно за вашата зодия, за вашия слънчев знак. Налични са всички 12 видеа. Ще ги откриете в плейлист месечна прогноза за юли. Хайде да видим първо, дамите, какво се случва с вас. Ще извадя вашия сигнификатор, всички дами, които гледат това видео. Какво ви очаква до края на месец юли? Търсим женския сигнификатор. Ето я дамата. Така. Хайде да видим какво ви очаква до края на този месец. Пътуване. Буквално пътуване тук в рамките на няколко дни, да кажем до 3 дни, до 3 седмици. Най-вероятно ви предстои пътешествие. Сега някои от вас може би така ще пътуват до морето или ще посетят някоя интересна средиземноморска страна. При други може да става въпрос за смяна на превозното средство, за смяна на автомобила или пък някой идва, задава се отдалече от друг град или пък от друга държава, може да се прибере. Тук тези бели знамена, като че ли някой идва и с примирие, може и да развее белия флаг във вашите отношения. Така че, понеже сте много хора, ще дам няколко варианта. При някои от дамите най-вероятно предстои пътуване до края на този месец. При други, може би така ще си сменят превозното средство или пък ви предстои някакъв вид промяна, да кажем от един град може да се преместите в друг или да се завърнете, да кажем ако живеете в чужбина в България, може да ви предстои преместване в ново жилище или някой с когото сте се скарали, имали сте трудни взаимоотношения, сложни, най-вероятно ще развее белия така флаг, бялото знаме на примирието и ще поиска прошка, може дори да се завърне при вас. Разбира се, ще има и хора, които най-вероятно ще гостуват или непрекъснато ще бъдат в движение. Възможно е да ви изпратят и в командировка, да си смените работното място, професионалното направление. Или най-накрая да си вземете така, да имате шофьорска книжка или пък да си купите автомобил или мотор. Така че този кораб се движи, долу-горе морето е спокойно, така че виждаме може би едно спокойствие. Пътешествие, круиз. За някой буквално може и да предстои круиз. Така че периода за дамите е много приятен. Да видим още какво ви очаква, дами, до края на месец юли. Тук ще проверим и с картите Таро. Какво да очакват дамите, които гледат това видео до края на месец юли. 7 чаши. Много от вас в момента като че ли са с доста разнопосочна енергия, объркани са и изобщо нямат ясна представа какво искат.
При други, може би в момента сте и в период, в който така, избирате, имате няколко варианта, няколко опции пред себе си. Възможно е дори да сте влюбени, така, главата ви да е замаяна от емоции, от опиянение и вълнение. Като че ли много неща искате да ви се случат, обаче всичко е само в главата ви, доста объркана и хаотична енергия. Много внимавайте за измами, за манипулации. Затова някой да ви хвърли прах в очите, да ви продаде стока, която всъщност е некачествена, да се заблудите, да се подведете, да се подхлъзнете. Много внимавайте също така и с алкохола, и с лекарствата. Да видим още дамите какво да очакват. Поради това, че не знаят какво искат и поради това, че са доста объркани и хаотични, е възможно да попаднат в едно торнадо от емоции и от вълнения. Сега какво? Ами може да ви хрумне изненадващо да пътувате. Възможно е да така, трудно да се справите с своите емоции. Дори може да се изнервите, да се ядосате или да имате много неща за вършене, но да не знаете кое е по-напред. Просто тук липсва приоритизация на вариантите. Искате всичко, но не знаете кое всъщност откъде да започнете и се чувствате доста объркани и хаотични. Възможно е да влезете и да попаднете в една центрофуга от промени. Много неочаквано живота да ви завърти, дами. Да имате раздвижване в любовта, да имате няколко предложения, опции и варианти в любовен план и да не знаете кой точно искате. Кой човек искате? Може, разбира се, да става въпроси и за работа, за оферти, за предложения. Какво още, дами? Като че ли доста важен период до края на този месец. Сега хора от миналото могат да се обадят, да ги срещнете случайно на улицата, дори и да ви пишат. Също така ми се струва, че минавате през един период на промяна, период в който си усещате, че време вече да си тръгнете от конкретни места, от конкретни връзки, да поемете в нова посока, дори да послушате зова на душата си. Някои от вас могат да узнаят каква им е мисията, да се подложат на регресия или да направят една ретроспекция на своето минало, да направят корекция върху грешките си, да осъзнаят колко така са били наивни и са се подхлъзвали и са вярвали на обещания. Като че ли една много бурна енергия, която не може да се удържи. Виждате, може би някои от вас си усещат, сега по-интуитивните и сензитивни от вас. Като че ли ви е време наистина за промяна, настъпило е времето наистина за духовна трансформация. Сега някои от вас могат да посетят концерт, някакво мероприятие, което всъщност да ви покаже пътя. Срещи, не случайни до края на този месец, някои буквално могат да направят огромна промяна в живота си, огромна крачка и стъпка. И то защото го усещате, и то защото вече може би не се издържа. Но една огромна промяна идва в живота на дамите. Този хаос като че ли се отива, тази обърканост, тази изнервеност, припряност. Някои от вас може да бързат, много бързат за пътуване. Какво да очакват дамите до края на юли месец? Тройка мечове. Може да осъзнаете неща или да научите информация, от която да ви заболи. Други могат да излязат вече от енергията на тройка мечове, вече тотално да осъзнаят, че човекът, към когото изпитвате чувства, е така, човек, на когото не може да разчитате, отново може да се измъкне, отново може да играе хитро, отново може да ви се изплъзне от полезрение. Като че ли може и да се завърне някой хитрец, някой играч в живота ви, някой, който ви е причинил болка, изоставил ви е.
самотни и неразбрани, като че ли може да се завърне в живота ви. Все едно, че нищо не се е случило. Май така си идва и очаква, нали, да бъде прият. По страшния съд, наистина, съвсем неочаквано живота ви да се промени и този човек да се завърне отново. При други вече ще си се освободят, ще си се изчистят и ще си поемат в нова посока. Но виждате ли, вие сте си в тройка мечове. Този човек може да се завърне. При други може да ви причини отново болка. Ето това излезе за дамите. Това е една кратичка проверка на енергията. Продължаваме с господата. Мъжете, които гледат това видео, търсим мъжката карта, мъжката енергия, господинът от Ленорман. Така, ето. Какво да очакват мъжете до края на юли месец? Малко по-трудно, като че ли ето тук, между другото. Но добре, хайде. Карта кръст, добре. И карта ключ. В един доста така съдбоносен период сте, като че ли приключвате с много-много тежък етап от живота си. Някой може да се развежда, да се разделят, да сте срещнали вашата кармична половинка, колкото и да не харесвам тази дума. При други може да се е сложил край хикса на нещо в живота ви, да кажем, може да сте губили хора, да сте сменяли работа, да сте минали през най-различни изпитания и препятствия, дори да ви е била тествана вярата. Но пък това е за добро, защото ви се отваря възможност. Ключът е един вълшебен инструмент, който отваря врати. Сега, при някой може става въпрос за смяна на работа, за завързване на нови контакти, нови хора да влизат в живота ви. Може да си смените дори жилището. Може нова любов да влезе в живота ви, като че пътя вече е чист. След всички тези изпитания, и то виждате зад кръста имаме мишките, след всички тези изпитания, дори може да сте имали трудности в здравословен аспект, да сте преболедували, да сте преборили болест, финансови незгоди, да сте имали проблеми с колеги, с близки хора, предателства, проблеми с нервна система, много загуби, много лишения, но най-накрая това вече ви е като един вид, една врата се затваря, друга се отваря. Много силен период за мъжете от този канал. Така. Добре, да видим още какво да очакват мъжете до края на месец юли. На кого сте ядосани? Може би ще търсите справедливостта в живота си, може дори да имате разправи, конфликти, караници, може дори да търсите истината. Просто ще сте в една честолюбива енергия. Аз съм готов на всичко, за да докажа правотата си. Може да сте били обект на много интриги, на много клюки, на много невярна информация. Възможно е дори да преборите проблемите около себе си и пътя най-накрая да се разчисти. Възможно да имате проблеми с доверието. Също така, мечът ви е най-силното оръжие в момента, вашето слово, думите, информацията, с която боравите. Дори може да ви се разкрие нещо важно. Да видим още до края на месец юли. Като че ли приключвате с много труден етап от живота си. Сега може дори да извоювате правотата си в съд или да се разведете или най-накрая да сложите край на отношения. Може много бързо и под влиянието на яростта и гнева да си тръгнете от конкретни отношения. И вече, нали, да си поемете в една нова посока, да гледате към нови хоризонти, дори да имате очакване, че
ще влезе в живота ви нещо ново. Други може да планират почивка, екскурзия, пътуване или пък гостуване от близки хора. Като че ли тук виждам доста стрес в момента, караници, разправи, спорове, неприятности, негативна енергия, може би в работен, може би в личен план, имате нужда от почивка, имате нужда от нови изживявания и това нещо ще се случи до края на този месец. Вие може да си сътворите така вълшебството в живота, от вас зависи. Като че ли сте наистина в едно очакване за пътуване, за хубави преживявания и нека този период тук да приключи. Да видим мъжете какво да очакват. Седем меча. Отново и при дамите излезе. Сега може наистина да се измъкнете от отношения или да проявите, как да кажа, повече нечестност, да избягате от отговорност и то от любов, между другото, ще избягате, защото ще ви хване, може би, страх от разговор, от среща. Може да скриете някаква информация от вашия партньор. Може да избягате дори от среща. Също така ми се струва, че сте си намерили вашия човек и че са ви събрали отгоре вижте сили, но вие бягате от страх, най-вероятно. Или ако сте постъпили по един така нечестен и кофти начин, до края на юли се завръщате при вашия партньор, ще направите избора и то в името на любовта, в името на сърцето и с рицар чаши най-вероятно дори може да предложите любовта си на вашата дама, дори може и нова любов да се формите при някои. При други може дори предложение за брак и вече за съвместно съжителство. Някои дори могат вече и да очакват своето дете, да се оженят, да създадат и да изградят собствен дом. Но вече приключва. Тежкия период приключва до края на този месец. Това е, което видях съвсем накратко за мъжете и за жените. Надявам се прогнозата да ви е била полезна, да ви е дала така една полезност и насоченост и до нови срещи.